Здравейте! Днес ще си говорим за нещо наистина важно, което обаче често остава на заден план – грижата за устната кухина при хората с деменция. Знаете ли, това е предизвикателство, което изисква много специфични стратегии и най-вече разбиране. А връзката между здравето на устата и здравето на мозъка е много по-дълбока, отколкото повечето от нас предполагат. И нека започнем директно, защото залогът е огромен. Изследванията показват една много тревожна, директна връзка. Лошата орална хигиена, която води до загуба на зъби, не е просто зъболекарски проблем. Оказва се, че тя е свързана с повишен риск от развитие на болестта на Алцхаймер. Точно за това тази тема заслужава нашето сериозно внимание. И тук стигаме до големия въпрос, нали? Какво правим, когато когнитивният опадък пречи на един от най-основните ни навици – миенето на зъбите? В следващите минути ще разгледаме заедно практически стратегии, които дават отговор на този въпрос за всеки етап от болестта. Добре, нека се потопим малко по-надълбоко. Първо, трябва да разберем защо всъщност оралното здраве се влошава толкова драстично, когато деменцията напредва. Връзката е двупосочна и е доста по-сложна от това просто да забравиш. Нека да видим основните причини. Когнитивният опадък, разбира се, води до занемаряване на хигиената. Елементарни задачи, като това да държиш четка за зъби, стават истинско предизвикателство. А статистиката, тя е направо стряскаща. Говорим за 50% повече кариеси, 30% повече инфекции на лигавицата и цели 60% от хората страдат от сухота в устата, която често е страничен ефект от лекарствата. И като добавим към всичко това и промените в поведението, грижата се превръща в истински тест за търпението. И така, да преминем към първия етап и да видим как се развиват нещата. Ранният етап на деменцията е един критично важен прозорец от време. Точно тук все още можем да бъдем проактивни, да вземем превентивни мерки, които ще имат огромно значение по-нататък. Основната цел в този етап е съвсем ясна. Идеята е да изпреварим проблема, да се решат всички съществуващи зъбни проблеми и, който е може би по-важното, да се изградят и затвърдят ежедневни навици, докато човекът все още може и иска да участва активно в грижата за себе си. Подходът в ранния етап може да се обобщи с две думи – агресивна превенция. И какво означава това? Не просто да се поддържа добра хигиена, а активно да се възстанови всичко, което има нужда от поправка, докато денталните процедури все още са възможни и са по-лесни за понасяне от пациента. И така, какво може да се направи на практика? Рутината е абсолютно ключова. Миене на зъбите по едно и също време всеки ден. Понякога едно нежно напомняне, като аларма или бележка на огледалото, върши чудеса. Важно е да се насърчава самостоятелността колкото се може по-дълго. Една електрическа четка може много да улесни процеса, а включването на оралната грижа в официалния план за грижи гарантира, че тя няма да бъде пропусната. Преминаваме към умереният етап. Тук нещата се променят. Грижата става по-директна, изисква нови подходи, защото човекът вече не може да се справя сам и, честно казано, често оказва съпротива. Сега основното предизвикателство е да се справим с объркването, с безпокойството, а понякога и с откритата съпротива. Целта ни се измества. Вече не изграждаме навици, а се учим да адаптираме и управляваме ситуацията с помощ на специални комуникационни техники и променени методи за грижа. Да се върнем към нашия план за лечение. Виждате как стратегията се променя в умерения етап. Акцента вече пада върху по-прости интервенции и поддръжка. Какво значи това? Например, може да се предпочете изваждане на зъб пред сложна възстановителна процедура. Просто защото целта вече е друга – да се избегне стресът и да се поддържа комфортът. На този етап комуникацията е абсолютно всичко. Разбира се, думите са важни, спокоен тон, прости изречения. Но често невербалните знаци се оказват дори по-силни. Да се приближиш отпред, за да не стреснеш човека, да установиш зрителен контакт, да демонстрираш действието – това са едни малки неща, които могат напълно да преобърнат ситуацията. Ето и няколко съвсем практични съвета. Понякога самото завеждане до банята е първата най-трудна стъпка. Важно е да се опитаме да помогнем, но ако срещнем твърд отказ, трябва да го уважим и да не настояваме. В такъв момент изплакването с вода за уста е добра алтернатива. Просто в този етап трябва да сме готови да поемем грижата изцяло. Нека разгледаме един реален случай.
Роуз, пациентка, която ставала много агресивна всеки път, когато някой се опитал да се погрижи за зъбите й. Тук виждаме няколко много ефективни техники. Разсейване. Пускате любима музика. Свързване. Давате на човека да държи друга четка за зъби, докато вие използвате своята. И спасяване. Когато нищо друго не работи, друг човек поема грижата. Понякога само смяната на лицето е достатъчна, за да успокои ситуацията. И така, стигаме до късния, напреднал етап на деменцията. Тук фокусът на грижата се променя изцяло. Вече не говорим за превенция, говорим за осигуряване на комфорт и за запазване на достойнството на човека. В този етап основната цел е една – качество на живот. Приоритет е устата да бъде чиста, за да се избегнат инфекции, и влажна, за да се намали дискомфорта. Всички грижи стават палиативни, с единствената цел да се предотврати болката. Поглеждаме за последен път към нашия план. В напредналия стадий, виждате, всичко е сведено до палиативна грижа. Целите са кристално ясни. Поддържане на комфорт и достойнство. Лечение на възникнали инфекции и управление на симптомите, за да няма болка. Тук ролята на полагащия грижи става жизнено важна. Ключовото е да се осъзнае, че човекът вече не може да каже «боли ме». Затова трябва да се следи постоянно за невербални знаци. Продължаването на грижата не е просто дреболия, то предотвратява сериозни проблеми като инфекции и загуба на тегло и е пряко свързано с общия комфорт. И накрая, преди да приключим, нека да разгледаме няколко универсални умения. Мислете за тях като за инструменти, които са полезни през абсолютно всички етапи на деменцията и са наистина съществени за всеки, който полага грижи. Един от най-важните инструменти е умението да се разпознава скритата болка. Тъй като вербалната комуникация вече я няма, трябва да се превърнем в детективи. Отказът от храна, постоянното докосване на лицето, безпокойството, стененето или пък внезапната агресия, всичко това може да са знаци за зъбобол или друг дискомфорт в устата. Този цитат носи много важна мъдрост. Сравнението с миналото е не само безполезно, то носи болка и на нас. Важно е да се разбере, че възприятието за болка при хората с деменция е променено. Реакциите им може да ни изглеждат нетипични, но болката им е съвсем реална. Друг много често срещан проблем е сухотата в устата. Тя причинява сериозен дискомфорт и увеличава риска от кариеси и инфекции. Най-често се дължи на странични ефекти от лекарства, на това, че човек не пие достатъчно течности или просто на дишане през устата. Добре, а как да помогнем? Ето 4 прости стъпки. Първо, да се избягват дразнители като кофеин и алкохол. Второ, да се защитят зъбите с флуоридна паста. Трето, може да се опита да се стимулира производството на слюнка, например с дъвка без захар. И четвърто, активно да се замества влагата с чести, малки глътки вода или с специални продукти, които заместват слюнката. И ще завършим с този цитат, който всъщност обобщава всичко, което си казахме. Грижата за устната кухина при деменция е много повече от дентално здраве. Тя е акт на състрадание, който пряко влияе върху комфорта, храненето и в крайна сметка върху достойнството на човека. И това е най-важното, което трябва да запомним.